А? О, Батко, доста ще режеш. Не знам. Нали имаш памет? Дори може да го забързам тази част. Ще е по-смешно. Как се пише бимбо? Дай. Да. Не трябваше да го казваш. Не. Те не нас спонсорират, по принцип. Няма казвам откъде сме ги взели, бе. Да, толкова. Като стам. Чашке! Чуваш ли ме? Не. Чуваш ли ме сега? Чуваш ли ме сега? Не. Аз виждам ли са? Глуха чашка. Не се чувствам. Слушай, така. Да си чували за глуха чашка? Така, започваме след смъй. Една минута ли ще запазваме? Така, в момента сме на живо, в момента снимаме епизод, в момента ме гледат 3 камери, телефона на Blue Sniper 1, моят телефон за стрима и моята професионална камера отдолу, двама анонимчовци, които са ни оператори, няма значение, 3 кучета, които ръчка отзади, кучето на Стефана Илева е отзади и кучето на Blue Sniper 1 е тук, така няма значение. Съжалявам за другите ютубери, които аз обясних всичко, моите да обясниш, какво искаш. Здравейте. Окей, днес ще правим бимбо за челендж. Епизод. Благодарение на Стефка. Не, ще го слагам. Сега ще го поставя. Чакай да чета коментарите. Максими, ти ако говориш, имаш ли проблем? Не, аз няма говоря. Не, да ви четеш коментарите. Забили са на развалено Така. яйце. Дените про хай. Хай, ако не знаеш какво правим в момента, правим бимбо за челендж. Чакай, я да Реши го. Чакай, дай да прочета. Значи, бялото по принцип... На кой му пука, бе? Изтегли ли си приложението? Не съм. Точно заради това трябва да... Тогава без приложение просто и така ще теглим. Да. Окей, кой е първи? Ти си първа, защото съм съчен. Чакайте, първо, значи, трябва да познаваме какъв е вкуса. Чакай, избери си просто и ще видим кой е добър или лош вкус. Сега. Жълто, чакай, жълтото може да е нашия преводач W Sniper на Шикай. Чакай бе, то жълто няма. Чакай, жълтото. Може да е повърня или лимон. Повърня или лимон? Не понася ми двече. Няма значение. Давай. Също повърня Лимон. Браво. Окей, сега само защото са ми братовчет. Раздрусваме. Ама не целите ли ще гадим? Ще ги оставим малко на тебе. Кафе, това ли ще е едно май? Чакай сега. Не, това ще е... Или шоколад, или кучка. Не, това е или шоколад пудинг, или кучка храна. Късмет. Трябва да разчало. Между другото, кучката храна е солена, да знаеш. Кучешка храна. Взимай. Ма не, Сега аз ще- няма да го спилям. Мале, как мириш? Не, моля, защото да шапка. Сега, ще стигна най-хубавото нещо. За кой не съм чаш по катина отзаре къде да пием? Ама аз няма да го спилям. Няма Чек, да... това развалено яйце има следва в сърщата ми даже. Това... Защо спрях си? Вау. Готи да знаеш, това да го изяди беше една Чакай, единица. какво може да е? Кафявото е една единица. Добре. Владко, почнах пак нещо събъдно. Окей, за тримата хора, които гледат, правим бимбо за челендж. Тя взе лимон, аз кучиха храна, той кой ще вземе? Значи това може да е такова, пуканки с карамел или повърня. Не, развалено яйце. Не ти завиждам. Ако е развалено яйце, какво е? Зависи, аз кучешката храна изядах. Ма ще проявам, ако Стои отзада на палрошка, ще гледи. Ай, давай, да не бавим хората. развалено. Окей, наред сте капкова. Мога се тя вече от парата. Сте капкова, нали не си е върнал? Всяко си чакай, ще направя. Чакай, бе, на анонимчето ти забравих, бе. Верно, да. Вземете си по един бубон. Късмет, хора. Късмет. Какъв е? Белият може да е... Или кокос. Това кой е, бе, Ватко? Или кокос, или първото какво е? Кокос или някакво, не знам. Кокос е нещо. Кокос или не? Не, кокос или мокри кърпички. Или да, мокри кърпички, едно двете. Така. Ами, кокос е много по-вкусно. Много Какъв е ясно. вкуса? Какъв е вкуса? Мокри кърпички. О, мокри кърпички. Той даже се усеща, ти съм, той е влажно. Айде просто зелен ли взе? Окусена трева. Или окусена трева, или... Развале... Не, какво е това? Или окусена трева, или какво? Кое? Ще да кажа, Или зеленто, чакай.
Окей. Ти ще ни кажеш какво. Ако има вкусна окусена трева, ти ще ни кажеш какво. Така, давайте трева е Аз чисто. Ти взе. При 5. Значи то ти паше или мокри кърпички, или кокос. Не, да, точно така. Какво е? Дявай. Какъв е вкуса? Има вкус леко на зелен лимон. Може да излезе Може трева. трева, Трева ще. Толкова Кокос. Значи, слушай сега, ти взе бялото, анонимчо взе бялото, анонимчо взе мокрите кърпи, а ти късметликата взе... Тя два пъти вече удря късмета. Да, наистина, окей. Аз как да ви кажа само, аз ще удрям най-гавите, да знаете, успокойте се. Аз съм си късметлик. Жълто. Пак моето. Или жамон, или какво е това? Не, пак чакай. Не, горе. Чакай. Аз просто... Повърня или моето там. Или какво? Не, или развалено яйце, или попкорн. Ударих джакпота. Ние развалено яйце, сладко е. Значи, ако ми запали, сигурно ще съм голяма късметия. Малко съм мръгна... Не, стой. Забравяйте с камера. Айде, махте зад пръста ми! Беличко е. Беличкото, Да, кокосово. кокос или мокър. Поне нямам дем, да. Да, задава анонимчовци. Какво е? Окей, хора, аз до сега попитах кучешка храна. Нещо хубаво беше и не съм пил нищо. После ще пия няколко минути. Имам чешмишка до нас. Давай. Гледат трима човека или... Някой коментира. Трябва после да коментира. Четирима човека. Трябва после да коментира. За тези четирима човека, които гледат ти. Браво на вас. Аз още си нямам, бе! Не, аз ще го пуснах, но малото някак си спра, не знам що. Така, малко бях с трима, четвъртия човек, ни правим просто бимбо. После си показваме между другото чаша. Дадах ти ли? Да. Аз съм на кулцили. Що не казах какъв цвят? Зелена на малко тъмни точки. Тези бомбони ще ги хабиме или ще оставим на тебе? Давай. Това е повърня или... Я? Водач? Какво къде? Кое? Мисля, че черното, да. Черното. Това е много? Да, това е много. Пак ти спрям. О, майко. Докосните за Какво беше от идето като прадни е много гадно? прадня. Не. Онова животно. Скункс! Скункс. Скункс. Някой си знам друго. Май това. Давай. Хора с повърнята. И я чади. Да, изядих я и Владко да знаеш няколко клипа, смисъл, за това е третия ти клип. Ще изискам. Сега, паденем за сирото. Какво стана, Стивки? Ти няма да видя. Що не го дай на мен? Аз бих Аз бил съм скункс. наред и луд. Теле. До сега роби. Ти да вкуса кафе. Значи е кафе. Кофеин. С кофеин. Не, то спът бяло няма такова. То се чита. Ние колко пъти бяло ще взимаме, то ти няма. Зелено. Трева или лимон, май? Не, тревата ще е доброто. Лошото. Виж, лимон или трева, окусена трева. То тревата не е лоша. Да, Аз го изтървахме земята. там ти трябва чакай два плача. Тревата е доста вкусна. Не е трева. Не, трева е за сега. Значи сега ще ударя жака. Не, трева. Дай, ударвай. Окусена трева. Майка ти дей. Тук ще има. Майка ти мърсна. Ти го е, Ботко. Батко трябва да се оправиш на стройки, Моля че се, да може. Стига спира, бе, какво става? Да нямам памет. Ти да знам. Нямам памет. Нямам памет. Какво ще правиш сега? Ето анонимчовци. Ще ми пратиш твоето видео просто. Окей. И ще се прави, че това е. Ще ме да къпнеш. Не знам. Така. Ново. Това е ново. Това не знам кое. Кое? Ето и новото. Бяло и сиво. И сиво, нали? Да. И пак да. Я го... Той майко ти фрути, бе, момиче. Тучи фрути или не знам какво друго. Я, чакай. Я ще Май, добре, така че давай, яш. Давай. Ще плиш. Няма да казвам какво е още. Гано е. Гално е. Айде, дай си на втория аноним. Добре, втория Аз между другото не си изял бомбона, така че. Ти нито един май бомбон не си изял до сега. И трети ги изплю май. Какво е това? Жълто на Добре, че имаме кош до нас.
Жълто ще е или... Дай да го видя. Или попкорн или нещо друго. Дай на преводача. Добре, как си? Да правиш? Как ще правиш? Аз колко се прави. Разваленото яйце. Не страх ме да взема. Али, без да гледаш! Без да гледаш! Не! Таги. Да. Дай, там го. За история на Нимчо оцени разваленото яйце. Какво? Розово ли взема? Чакай, какъв е цвета? Я Да, розово е. Или ще е брокчи. Не, трябва оранжево биш. Оранжево. То също е, брат. Повърня или такова? Повърня или друго такова. Или развалено яйце. Или пуканки, или пуканки. Не, Максиме, то трябва да е хубаво и лошо. Чакай това тя. Аре, давай, стига си го върса, а после ще го изплюеш. Тоест, амириш на един си ще го всичко. Дай без да го миш. Удари се чадно. Значи Вече знам какво ще е. повърня. О, толкова слискам разваленото яйце. Не искаш. Що не ти дах моето? Защо пак бяло? Ама Нимчо си ми е бяло. Пизда ми. Защо не ма помоли да ти дам моето яйце? Аз без това не го съм яйце. Не искаш. Разваме. Тучи фрути. Тути фрути! Тути фрути или май, или какво? Тучи фрути или... Не знам с какво. Абе, късмет. Абе, късме, давай. Чек, само аз не удрям джакпоти, бе. Знам какво е това. Бебешка пелена. Ооо! Не, това Абе, просто е ужасно. просто лапай, каквото е. Това май няма. Хем е сладко, хем е отвратително лошо. Нали? Я? Дайте тък. Кой се последния бубон? Бас, якто! Не, брат, аз няма да го плюя, дори каквото и да е лошо. Ако е лошо, ако е... гадно. Само дай се. Някакви покъпки ми западнаха. Аз ти дай два късмета. Това е отвратително, бе, брат! Търсачки. Ма няма го плюя. Виж, това е моето. Виждаш се на камерата. Виждаш се на камерата и на двете. Не му пука, бе. Чакай, кой не? Чакай. Аз съм тук. Не знам колко западна, ама беше вкусно. Ма това, на мен се паднаха бебешки пелени и едва се държат. Не искаш да сваля яйце. Какво? Аз да сториш, което се пробва някакво. Има надобява вкусна нещо като брат на разваленото яйце. Жълто. Май ще е хубаво, я пробвай. Май карамелен попкорн. Моето беше карамелен Бях лошо ли? Не. Само гледа така. Била тук сържаш камера. Защо се намеря съм? Това е малко. Странно да... Окей, Съжалявам се първо да се черно. Или ще шоколад. Кафе. Като Добре, разсевка. бе, пак ми се падна. Като разсевка е. Кафе. Другото. Чакай. Сега ще го това. Дай ми е кафе наистина. Да, това е кафе. Не, Сигурно е кафе. не. Винаги когато дъвчеш след 10 секунди става точно брат като лошо. Това е нещо много лошо, но не мога да казвам живота. Защо? И ти ли, бе? Маля, чакай! Има едно тучи фрути. Holy Има shit, някакво тучи фрути. браво, Има бе. някакви 3 черни. Още. 3 черни. Я. Стивка, кажи да ги изхабяваме ли? Да. Моля ви се. Дай да не му чути, ма искам да видя какъв им се пада. На страни. Тръчи фръчи. Тути врути, оба май ще е лошо, защото аз вече взех врути. Късмет може да има още. Това май кафе, хора. Или бебешки Това май пелени. разбера кафе. Бебешките пелени преди малко главно бяха ужасни. Това май разбера. Не бяха ли не беше ли бебешки кърпички? Не, просто се въздъвка много. Кореба ма заболява. Беше ли бебешки кърпички? Да, нещо такова. Пелени май се казва. Това е или... Това ти взе точно като на Максим. Тучи фрути. Май. Не, това ще е... Не, това е тучи фрути. Виж колко е цвето май. Хора. Аре, не е розово, не е розово. Не знам, не разбирам от бей бозал. Бебешки пелена. Добре. Айде, това е или май развалено яйце, нали? Да. Не. Да. Трябва да. Да. Абе, аз Значи, Дано да е развалено яйце. Че май си пожелаш лоска сме. О, шит, това е развалено яйце!
Яличка, Не, сега ще отида джакпота. Разваленото яйце наистина е гонско, но... О! Какво е това? Какво е това? И сега лошо. Някакъв пойзън. Отрува. Отрува за мишки ли? дай на мене, ако искаш. Дiosa ще издаде ли развалено яйце? Вау. Не мога да сетя. Ай, ужас, още ли може да се прави вкуса, е? Пи вода. Искаш? Това е вкусно. Пам за хубаво. Мишка. Отрова за мишки. Не, пъжи нещо пойзън. Трябва не правилаче. Рожки. Но това е вкусно. Което сега ми е вкусно. Ужас, просто анонимчовци приготви. Останах още малко. Не са толкова. Добре? А, не. Аз пък ми се падат точка. Какво е това? Искате да съм първи да разкопам? Маше развалено яйце. Искате да разкопам живота да бъда първи вече? Нет. Добре. Няма да разкопам. Или ако се Ще направя. Вот тук. Да, вече. тук ми се Нали са беше ги, бе? Не бе. Кога зума беше последен път, минаваме по кръшичка за последен път и вече да оставя малко и на сливка къщи с баба Совка да иде. Да. Искаш да ги налапам, защото всички си ми... Не! Ай! Не! Искам аз! Що? Ама след като изредим, нали? Да. Искам после аз да налапам 3-4 бомбона. моето майка. Сериозно ли? Може? Значи аз знам само ушка сме. Знам. Майто ти фучи. А, не, цял. Чакай, Това е хубаво. Защо? Още не можем да се опрем. Защо лицето ми е като дух? И защо е 30 FPS, че? Защо? Ако въобще... Защо лаги? Защото стрима лаги. 25 FPS някъде. Не, всъщност замисли ти, аз после ще налапам всички. Да, а сега няма се знам Значи, малко. ако ми запали женето, съм убивам. Сърцето ми. После на всички по два бобола. Приготви съм. Които си берам аз. Окей. Аз не мога. Нещо, после на всички, ако останат по два бобола. Добре, не ми се падна. Имам лоша новина, хора. Какво? 3 черни, 2 оранжеви, другите бели. Искам да ги налапам всичките, не знам защо. Не знам. Трябваше Ето, платя. да. Време за анонимчовци се. Ако останат после по два... Значи, ако западат черните, нека сме гледи. Къде се гледаш, бе? Ти погледна. Кай, сега по два ще останат ли за всички? Да, сега ще ги проблем. Ай, по-бързо е. Ти нямаш така да стоя, Марк. Трябва да останат по 10. Трябва да останат 10. Яче. Черно ли? Няма да останат. 6 са. На всеки още. Хора, И кой накрая иска остава развалено един. яйце да яде? Никой не съм. И накрая остава един. Чакай, сега ще Давай дам черно. най-гадното, най-гадното. Дай ми черно. Не, искам всичките. Трябва да има да всеки остана. 4. Ти казах, ще си бъркам. О, замисля на яйца! И последният ни опит за всички тук участници. Да видим Всички по два. Не, бе, ти си наред първо. Си първа, мама. Те нека сме. Защо ме удриш? Стевке, сядай! Отново съм кадър. Добре. Здрасти, Лара. И ти ще си вкара. Здрасти! Черно, черно, черно. Не съм добре с ума. Това е последният ми опит да може да се окаже болезнен. Всички по два бомбона ли? Менча, не понася менча. Що? Чиво. Не понася мента. Да. Ма това е като... Кучка храна или... Това е зелена. Що не Искам само да кажа, има едно развалено яйце вътре пакета. На тебе капа на кучка Здраве, храна или бе. шоколадов. Дано се да ти е шоколадов пудинг. Моля ти, живота здраве. Шоколадов пудинг. Солен, бе. Шоколадов пудинг! I am the one. Ако цена бяло, съм най-големия късметлия на света. Ако не оцелиш бяло, Съм най-лоша късметлия на света. Значи сега, ай на баш ще оцеля бяло. давай. Ако оцеля бяло, се самоубивам. Този човек е късметлия! Остана едно развалено яйце. Така, анонимчо си.
взимайте. И И не ми накрая... пак да им запада кокос. Ще да се излиза тук всичко. Защо не ми запада кокос? Не търгувай, не търгувай. Ще не мога да хвана. Ето и аз тук гледам са малки. И тия накрая малко. като стане джипо боза, кой ще е, бе? За тебе. И анонимчо. Трябва да купя още един. Мараке, че кой си? Чао, право, че ми Ами Абе, това аз ли като ще се плата бентото! кучка храна или Шоколадов поди, да. Стори пия мент. Сериозно? Аре, бе, Максиме! Абе, кутията е малка. Защо никой не се вижда в кадър? Времето яце за степка! Ама може и да е добро. Не знам, пробвай. Защо се едно, бе? Ама не се знае, пробвай. Айде, сяда е там, не се виждаш в кадър. Не се виждам и в кадъра. Изкарах бялото. Чакай ме, едра се вижда в кадър, ей! Бей, Лара! Бей, как си? Как правиш? Па! Па! Хубаво ли е? Кажи само ако е хубаво. Но Максиме. Има вкус. Места да няма! Не, ще го дам на мама. Тя ще го взе. О, Не искам! не, искам! не бяло ми разваля. Бей, Лара, И окей, хора, надявам се клипът и стримът там отзаде да ви е харесал. И ако е така, може да всъщност оставите един лайк. Чакайте, дайте го такова ми, да покажа колко има. И просто надявам се клипът да ви е харесал. Няма какво друго да кажа и стримът отзаде. Ще ги дам всички цела. Да, покажи. Значи, това е моята чашка, както виждате. Това е моята чашка на дъбъл се правилно. Тук Да, ако И сега ще ви покажа и моята чашка. Няма много добра светлина. Това е моята чашка. Това е моята чашка. Нали? Нямаш нищо, аз просто не изплюх нищо. И айде моите оператори да спрат стрима и след това клипът. Да. Добре, как спират това? Така. Да. Чакай, като за финал трябва да се пърне. Дайте като за финал.